Дами и господа, сега ще ви покажа как се обуват обувки с ключалката. Ето, пасва идеално. Вижте сега. Първо намушвате обувката, после ключалката, напълвате и карвате. Сега, урок по завързване на връзки. Така, опъвате яката, правите ноу-шоу, мушкате и дръпате и ха! Другата. Така, разхлабвате малко. Хващате пак мултифункционалната дръжка. Мушкате до някъде. Мушкате дръжката и напъвате! Наплюхте апарата. Сега връзките отново. Затягаш яката, така, да ти строя кръста. Мушкаш и дърпаш. Ето така, дами и господа, се завързват обувки. Ето крайния резултат. Така. Добре, и не хвърчат обувките, то няма как да ви пръкнат. Толкова здраво си ги затегнали, че... И така, ако искате да си закупите обувалка, моля бъдете на телефон. Смици разбъркано. Струва само 999 лева и 99 стотинки. Тази е Натали, между другото. Няколко от имената на изпълнителите, които ще стъпят на... И стои там някъде. Лек нощ. Good night. Той лек нощ.